Ето, че отново сме на линия, защото е време за пореден епизод на Irregular, поредицата, в която ви срещам с интересни хора, предимно от света на дигиталните неща, дигиталния свят. Днес на гости ми е Жустин Томс. Здравей, Жустин, радвам се, че си гост на Irregular. Здравей, Никола, здравейте на всички. На мен ми е супер приятно, защото следя поредицата. И след малко ще ти дам възможност да се представиш с повече думи, разбира се, и да навлезем и в темата, която ще си говорим днес, която е взаимствах името от името на най-новата книга, за която и ще стане въпрос, но искам само да припомня на хората, които следят поредицата или пък тия, които за първи път попадат на нея, че тя се излъчва всяка събота от 8 часа в YouTube канала на E-Commerce Academy. Отделни части могат да бъдат последени после във всички социални канали на Академията, а също така аудиозапис от нея в популярните подкаст платформи за тези, които предпочитат аудиоформата, който напоследък става толкова популярен, че чак си има и социална мрежа, която е посветена само единствено на аудиоформата Clubhouse. Между другото, отдолу ще поместя линк с едно видео, което аз направих специално за социалната мрежа Clubhouse, така че хората могат да го видят, ако не знаят какво е Clubhouse, сега да се запознаят. Жустин, представи ни се с няколко думи, въпреки че нямаш много нужда от представяне, много хора те познават, но въпреки всичко, кажи сега, кое е най-новото около теб? Хайде така да направим представянето. Ами, може би най-новото около мен е, че преди седмица точно станах доктор на науките. Защитих дисертация. Нещо, което трябваше отдавна да направя и доста го забавих във времето. Иначе съм дигитален предприемач и вероятно един от най-първите в България. Нали, започнала съм още втората половина на 90-те години, когато може би голяма част от вас още не са били родени. Което ме прави така дуа и е някакъв стар в тази област. Занимавам се с най-различни проекти, някои бизнеси, някои съм си продавал от бизнесите. В последните години повече също преподавам. Много водя обучение за предприемачи, за дигитално предприемачство, дигитални комуникации. Преподавам в Нов български университет, където защитих тази докторантура в Софтуни, на други места, частни колежи и чужбина. Писала съм доста книги, повече от 15 със сигурност, може би 17, някъде 18, като по-голямата част от тях са посветени отново на дигиталния маркетинг, дигиталните комуникации. Имам някои, които са на така по-общи теми. Имам 3 деца, локдауна работя повече и така. Чудесно. Наистина богата история имаш, особено в дигиталното пространство. Може би ще издам една малка тайна за хората, които сега гледат. Уточнението, което направи с бройката книги, идва въз основа на това, че аз ти казах, нали, това е 15-та книга и ти каза, повече са. И аз малко се почувствах така виновен, че не съм ги проследил толкова колко точно съм, но те са наистина много и за човек е трудно. Кажи ни сега за тая книга «Лидери на ново начало». Покажи ни я. Аз исках да взема моята бройка, но тъй като я четох вкъщи, остана на нощното ми шкафче. Моята е с посвещение, аз исках да се похваля пред аудиторията, че е с посвещение, но друг път ще им я покажа. Исках да ни кажеш малко повече, въпреки че вътре е описано как е възникнала идеята с твоите съавторки и така нататък. Но кажи ти за тея, които все още не са я чели, така малко деца казва да ги зарибим, да отидат до книжарницата и да си я купят. Ами да, аз съм много щастлива, че имах възможност да работя по този проект и това беше нещо, което едно от нещата, което осмисля и миналата толкова сложна 2020-та за мен, защото идеята хрумна на Марина да работим на моята приятелка и съавторка на книгата Марина Стефанова. В началото на март, още в първите дни след началото на локдауна от пандемията. И ние вместо да се тюхкаме, как много хора изпаднаха в депресии или пък, нали, се чудиха какво да правят, на къде да продължат, ние доста така се гмурнахме в това да пишем за тази книга, защото темата за лидерството ни занимава още от преди това. Като лично мене ме вълнува най-вече, разбира се, комуникационната част и в това отношение няма как да не дам тебе за пример, например, защото ти си лидер и ти си го знаеш, нали? Хубаво е, че всъщност, че днешно време имаме шанса да сме лидери, за оградени от лидери, защото всъщност наистина поне в нашата екосистема, дигиталната, всички хора, които правим активно неща, се познаваме. Всъщност какво е лидера?
това е човек, който върви напред и прокарва пътя за всичките останали. И точно примерно това да дефинира и теб самия, Никола, без да правя четки или защото ти гостувам в твоето предаване, а само да кажа, че просто не спираш, нали? И дори във времена, когато е много сложно на останалите, ти продължаваш, измисляш нови формати, до когато не може да се събираме на живо, например, в Русе. Това е прекрасно събитие, което ти правиш и което се случваш и в София, и на други места и страната, хората, които занимават с електронна търговия, да се развиват напред и така нататък. Тоест, лидер е и учител, но е и водач. И той е водач, защото знае посоката, не се отказва и върви напред. Аз специално се занимах с комуникационната част на книгата, изчетох супер много неща, следих много от световните лидери за това как те комуникират, какво правят и така нататък. И всъщност интересното е, че нали, това беше едно страхотно преживяване, като да се спуснеш по ролокостър, само че в рамките на една година, в рамките на тази тема. Защото имаше моменти, в които се отчаивахме, нали, казахме, че това е толкова всеобятно, няма да може да го съберем на едно място. После бяхме супер вдъхновени. По пътя ни се появи и Джейн Моита, която е от Кения и която също ни помогна, защото книгата е писана първо на английски език и тя е за световните лидери. В българското издание има малко повече фокус и върху България, като ще има и второ издание на българската, ще допълним с още имена на лидери, защото много хора казват, ами то няма лидерство. Наистина е факт, че лидерството в момента е в криза, но ако се огледаш, ето ти самия, когато прочете тая книга, го написа в твоят профил, всъщност наистина имаме лидери и те лидери ни вдъхновяват и ни карат да продължаваме. И, нали, хора като теб, които ежедневно са там на полето и не се предават с усмивка, с постоянство, с упорство, знаят какво правят, знаят къде отиват, това е... Нямаме нужда, разбира се, ако може да си избираме и такива политици, би било супер, нали, за сега с политиците се още не ни се отдава добре, но може би те политици бъдещите израстват в момента и ще прочитат тази книга, ще се видят себе си като фактори в този процес и ще предприемат още неща за себе си. Аз искам да направя тук едно уточнение, лично такова включване от моя страна, защото аз наистина така хванах книгата и в първия момент нямах никакви очаквания. Просто, да, нямах никакви очаквания, просто си мислех, че в нея ще пише за това как да бъдеш лидер, как да си по-добър лидер или нещо такова. И не, че нали, ако човек е прочете, няма да намери и тази информация и да може да се изгради като лидер, но аз всъщност осъзнах, че наистина всеки един под някаква форма е лидер, може би за някаква конкретна група хора. И той им помага, както се изразите, той продължава да върви напред, дори в най-трудните моменти и ги води през тези трудни моменти, разбира се, тези от тях, които искат да бъдат водени, защото много често се получава и така. Как са подбрани хората, които да бъдат дадени за пример в тази книга? Много ми е интересно това да ни сподели, защото вътре има такива отделни частни истории на много-много хора, които са изключителни, между другото. Наистина, аз знаех някой от тях, друга част изобщо не предполагах, че съществуват. Как са подбрани? Ами, всъщност, да, първо ние тръгнахме и гледахме какво са направили големите университети, Станфорд. Има една класификация за лидерството, Харвард има друга. И избрахме една класификация, която извежда 7-те основни качества на съвременния лидер, което са, нали, включване, т.е. да се грижи за всички в общността, да вдъхновяваш, да системното мислене, което е изключително важно, да лидерството да бъде без граници, да се води с сърцето също, с емпатия, в същото време, нали, да са иновативните хора, т.е. ние тръгнахме от тези 7 основни качества, които са добре описани в книгата и се огледахме за примери, по 4 примера сме подбрали от хора от цял свят, от различни професии. Има хора на изкуството, има спорта, има, разбира се, бизнеса, има науката, има и политиката. И събрахме по този начин 28 примера, като се стремихме да са много разнообразни, да има от всички континенти, от полове, възрасти, занимания, най-различни, и ги класифицирахме по тези 7 основни качества.
така че да покажем цялото това многообразие. Както и ти каза, нали, всеки да може да усети лидерството в себе си, дори само в семейството човек да е лидер, но също във фирмата. Няма нужда ти да си собственика, за да си лидер в твоята фирма и да правиш промяна, да правиш иновации. Аз наистина силно вярвам в това, че хората трябва да осъзнаят много голямата сила, която имат в себе си и да променят света, нали? Което означава наистина да се мисли на много най-различни нива и същевременно да не забравя, че са хора. И това беше едно пътешествие с откриването на тези хора. Имахме, разбира се, ние, нашия екип всяка седмица, всеки вторник сутрин, всъщност от 8 часа, се срещахме и дискутирахме, обсъждахме, някои отпадаха, добавяхме други, защото искахме да сме възможно най-актуални. И така, така че наистина си падна работа, но беше супер интересно. Аз чисто технически щях да те попитам как успяхте за толкова кратко време, защото това е труд, който в рамките на 7-8 месеца, а пък това е книга, нали? Аз също съм съставил книга, също така през изминалата година излезе и втора книга, за която ние държим правата в партньорство с Озон, издадохме Бъди като Амазон. Тя не е голяма книга, но въпреки всичко това си е труд. Как успяхте? А и сте и четири са автори, което е нали, изключително нали, да се напаснете, така да се стиковате, че да можете да го направите. Как се постига това нещо за такъв кратък срок? Ами наистина първо локдауна много ни помогна и факта, че нали, спестихме време от това да пътуваме и че се виждахме изцяло онлайн. В общи линии книгата е написана само с две срещи извън интернет. Всичко друго бяха такива онлайн срещи между нас и всяка седмица супер нова дисциплина. Ние сме всъщност три съавторки, Марина Стефанова, Джейн Уитъл и аз, а пък Естер сме сложили на корицата като съавтор, защото тя направи тази визия. И вътре красивите илюстрации, има също супер много схеми, защото всъщност началото започнахме да пишем научна книга, но после решихме да е по-популярна и нейните илюстрации много ни помогнаха за това. И всъщност аз най-много време прекарах лятото в библиотеката на Нов български университет, където изчетох възможно всичко. Тя е супер богата, имаме достъп и до много ресурси, които не са в България, но са онлайн. Това също ми помогна. И писане му беше майката, ние писахме на английски, октомври месец я превеждахме на български и ноември вече беше редакцията, която също беше доста така тежка, защото сме направили много на традиционна, с препратки, с QR-кодове, с тези илюстрации и така нататък, супер много източници. Но падна си работа, няма как, за да стане нещо хубаво. Добре, няма как да пропуснем така, това в разговора, да направим препратка вече извън малко темата с книгата. Кажи ни какво се промени в дигиталната комуникация, ти все пак преподаваш дигитални комуникации. Какво се промени за последната една година, в която общо взето всичко стана дигитална комуникация, то вече няма друга. Има ли по-голяма динамика? Кажи ни какво можеш ти да направиш като анализ на база големия си опит, който имаш? Ами първо да кажа, че нали, аз тъй като наистина преподавам дигитални комуникации, дигитален маркетинг и по всички конференции, които съм ходила толкова години, дори помня много добре първата e-commerce academy, голяма конференция, когато ти ме покани, аз бях толкова щастлива. И помня залата, как беше тържествения момент на откриването и всичко останало. И всъщност и ти като човек, който си в електронната търговия, ще се съгласиш, че никой до момента, нито правителства, нито проекти, никой не направи толкова много за електронната търговия, колкото направи COVID-а. Защото аз от години имах даже един супер дълъг период от време, в който казвах, тази година ще е бума на електронната търговия в България. Тази година ще е бума на електронната търговия в България. То бум все и не го дочакахме. Вече мисля, че можем твърдо да кажем, че 2020 беше бума на електронната търговия в България. И то не защото нещо друго се случи, а защото дойде една световна пандемия. Разбира се, случиха се много неща, едновременно с това, че хората се научиха онлайн да купуват, онлайн да плащат. Ох, какво облекчение! Най-накрая 2020 хората се научиха, че има интернет и че може да му имат доверие, че могат да купуват. И то също мисля, че пандемията много помогна за това хората да спрат да купуват от чужди сайтове, защото електронната търговия
беше се развила добре преди пандемията, но всички хора купуваха я от AliExpress, я от чужди сайтове, нали, европейски, френски, немски и така нататък, за по-голямо доверие, щатски, Амазон и така нататък. Хубавата новина е, че вече хората се научиха, че в България има супер качествени електронни магазини и че могат да купуват от тях. Самите електронни магазини, мисля, че страшно много, които оцеляха и които добре се справят, се мобилизираха и си оптимизираха процесите, което беше много важно, за да смогнат с доставки и да могнат да смогнат с логистика и така нататък. Разбира се, не всички успяха да го направят. Някои си стоят на старата фаза и си търпат последиците от това с по-малко поръчки и така нататък. Нали, за дропшипинга, който така доста беше популярен, нали, той също претърпя доста промени в това време. Въобще много добра година според мен за дигиталното присъствие по своему. За някой беше стресираща година, аз ще ти кажа моето наблюдение, защото при нас се подмени изцяло аудиторията ни. Хората, които ние обгрижвахме като аудитория, т.е. електронните търговци, те през март-април имаха толкова много работа, че спряха да следят нашето съдържание, разбираемо. На никой не се сърдим, напротив, радваме се, че дори ние сме спомогнали за тяхното успешно развитие. Но при нас започнаха да, така да се вижда, да се наблюдава нова аудитория, която са хора, които те първо искат да влязат в електронната търговия и могат да ти кажа, че за тях е доста стресово. Предполагам и ти си забелязал в проектите, с които се занимаваш и хората, които така обучаваш. А имаш ли стрес сред хората, които сега се учат? Тоест, той не е стрес, а по-скоро позитивен, така, позитивен, не е стрес, а позитивни емоции в хората, които са избрали това като направление, дигитални комуникации, дигитален маркетинг, т.е. те видяха ли още по-голям смисъл в това, което правят и по-така обнадежденост за развитие, защото виждаме много хора, които са крайно така смутени от нещата, които се случват, но имаше ли хора, които си казаха, аха, добре, че се хванах с това да се занимавам, защото очевидно ме чакат добри години. Ами да, разбира се, че имаше и такива хора. А сега основният проблем тук е, че всъщност нещата наистина много динамично се променят винаги в... Нали, аз вече го казах, че от 25 години горе-долу с това занимавам. И най-важното, което аз е трябвало да правя през цялото това време, е да уча. Ти също като човек постоянно го казваш как учиш, как четеш, как, нали, в смисъл, то това е лидерството, също част от лидерството, да се променяш и да знаеш новата посока, да се учиш от грешките си и от другите. Така че, всъщност, това, което сега се случи, че има голяма, голяма дупка и ниша за дигитални, качествени обаче, дигитални комуникатори, каквито, за жалост, въпреки многото усилия в последните години, все още няма достатъчно. Пазара просто изсмука каквото имаше качествено и, съответно, има огромно, огромно поле. Като според мен има, наистина те първа ще трябва да има много по-голяма специализация и също хората, които само са ги учили нещата, малко да ги пипнат на практика, защото без пипане на практика всъщност си стоиш далече от нещата. Реално трябва да си направиш първия нюзлетър, да го пуснеш, да видиш резултатите, да си погледнеш първи път аналитикса на сайта, да си видиш статистиките от подкаста, примерно, ако правиш, или пък каквото друго там, блога, който списваш, да успеш да го анализираш, да гледаш какво прави конкуренцията и постоянно да се учиш. И така че, всъщност, това, което осъзнаха всички, е, че имат още много да учат. Така ми се струва. Което за мен е оптимистично, нали, пак не е лошо. Разбира се. Да те върна обратно към книгата. Аз много се зарадвах, че видях и примери на български лидери. Ако искаш, кажи ни някой от тях и кои са най-така ярките според теб няколко български лидери, които всеки може така да следва като пример. Ами ние в книгата специално за българските, те са само в българското издание и участват със съвсем малки цитати, а всъщност пълна така версия на интервютата с тях има на нашия уебсайт Leaders for New Beginning, където съвсем скоро ще има и с теб интервю, което ми е много важно. Да, няма да се учудваш. И всъщност решихме да нямаме политически лидери, защото може би нямаме много политически лидери, които да дадем за пример. И разделихме основно от секторите НПО. Нали, там има много при активистите, имаме доста добри лидери. Бизнес, разбира се, също.
където за мен аз съм пристрастна на дигиталния бизнес, със сигурност е лидер. Въобще за България, ако има един или два сектора, това са, може би, до някъде биоземеделието, обаче той е с много по-малък мащаб и импакт върху икономиката, докато дигиталния бизнес е, който реално, според мен, и това беше голяма грешка на всичките ни управления, че не помагаше през всичките години, защото ето в една Румъния съседна, която като нас там има много голяма подкрепа за дигиталния бизнес и това е стратегия, нали, която е залегнала в тяхната политика от десетилетия и в образованието и така нататък. Тук при нас ние го правим на мускули и самия бизнес го прави без подкрепа на политици, на инвеститори много и така нататък. Така че, да, в бизнеса имаме, разбира се, дигиталните предприемачи, имаме и академията, нали, където все пак имаме също доста светли примери, т.е. в академичната област нещата също до някъде се случват. Имаме, разбира се, много голяма част от университетите, които драматично изостават, но има и добри примери, които да покажем на преден план. Сега поименно, може би не искам да цитирам, всеки може да вземе книгата или да отиде на сайта. Не, аз само ще прекъсна и ще кажа, че бях много щастлив, че двама-трима от цитираните там ги познавам лично. Веднага им писах, че съм много щастлив, че съм ги видял там. Да, нека да кажа за МОНФ, моля те също. Да, разбира се. Що ме от Русе, веднага го цитираме. Само от Русе може, разбира се, да. Но ето МО, според мен е един невероятен лидер, защото освен това, че си е бизнес лидер, защото той прави много неща, както и ти от десетилетия при него също. Така е много ясно си отстоява политически виждания, каузи, за които работи. Нали? Той много работи за в Русе конкретно тази дигитална екосистема, която аз изпомням също, когато отвори Startup Factory, когато идвах за първи път точно, ние открихме всъщност това място с едно гостуване наше с Семо Георгиев, тогава за дигиталното предприемачество точно говорихме. Така че това са хората. Нали, лидерът всъщност не е който копае само в своята област, а този, който прави неща и за останалите. Тоест много пъти ме питат, ами той защо е лидер? Ами всъщност той е лидер, защото не само си е закопал и разбира се печели добре, много е хубаво, много е важно да печелят добре тези хора, бизнес лидерите конкретно, но освен да копаят за себе си, копаят и за другите и помагат на цялата екосистема да се движи напред. Ето ти помагаш на целия сектор за електронна търговия да движи напред и да се търси нови пътища. Да, а МОНФ, аз само ще включа едно изречение, понеже вие и вие така сте го определили като визионер. Аз познавам много хора, но той наистина е визионер. Той наистина винаги прави някакви неща, които хората разбират за тях и стават популярни след 10 години. Нали? Така че това е, аз съм също много впечатлен от него. Добре, последно само да кажем какво предстои така за книгата и допълненията, и ти вече само загадна за тях, но в малко повече подробности. Ако искаш, кажи ни малко повече и за този формат с тези интервюта, които имате, които правите. Mm-hmm. И всъщност най-важното, откъде хората могат да се здобият с тази книга, защото сега в тази пандемична обстановка не искаме да ги караме да ходят по книжарници. Онлайн. Ако искат да отидат, нали, разбира се. Аз между другото ще кажа нещо. Аз на книжарниците в Русе ги ползвам като офиси за доставка. Питам ги, имате ли това? Те казват, обичайно казват, не, нямаме го. Аз казвам, поръчайте ми го и хора и си го вземам от тях. Просто така и на тях да създаваме някакъв оборот, нали, да сме солидарни. Кажи ни какво предстои и откъде да се здобием с книгата. Ами, всъщност този проект е много мащабен и започваме турне. Ще обиколим 12 града. През февруари започваме с една много голяма дискусия между наистина големите бизнеси в България по отношение на лидерството в големите компании, защото при малките е ясно и средните компании, там без много установено лидерство не може, докато при големите е бавна и трудна машина, така че започваме с голяма дискусия там, за тях, след което ще обиколим различни градове, Благоевград, Враца, стартираме после Варна, Русе, Бургас, Пловдив, разбира се, Стара Загора, всички центрове, където има добро бизнес лидерство, защото искаме да го насърчим, защото искаме това да се знае, да се говори и така нататък. И живот и здраве, планираме по вертикал от другата година да има продължение, но само в една определена тема, част от лидерството в тази конкретна тема. Започнали сме планиране и работа по нея. И на сайта ни може да се види.
Сайта ни е Leaders for New Beginning. Лесно се намира. Лидери за ново начало. Ще го поместим отдолу като коментар. Супер, идеално. Разбира се, в Озон, който ти спомена, с който аз много съм доволна и щастлива, работиме. Може да се намери онлайн в сайта на издателството ни, което е супер, Изток-Запад. Сайта им е супер. Много се радвам. Всъщност, хора, осъзнайте колко ви е важен сайта. Щом също това и слушате Никола редовно, вероятно вече го знаете, когато говорите за електронна магазина, но освен електронните ви магазини, самите ви сайтове също трябва да са като бомбон, защото хората не искат, отказват се въобще да правят каквото и да е с недобре изглеждащи сайтове. Така че сайта също на нашия издател е много хубав. Изток-Запад е издателството и шапка ми свалям, защото не съм виждала такъв подход при издаване на книга до сега. И след това беше, разбира се, в Helicon го има, в други онлайн книжарници също, или от нашия сайт може да се поръча, имаме формичка за поръчка, на който иска. Между другото, насърчавам хората да не си купат за себе си книга, а да купите и да занесете във вашия офис, което е супер, за да стимулират някои хора да се размърдат, може би, така съвсем деликатно да ги потикнете, да занесете в университета, в който са учили, да подарите, защото там може би ще има млади хора, които ще имат нужда също от това. Тоест, може и след като прочетете вашето копие да подарите на някой или пък да купите повече бройки, да раздадете насам натам. Само ще сме ви благодарни за това. Аз, примерно, моето копие не мога да го подаря, защото е с посвещение вътре. Аз обичайно така си подновявам книгите. Идва някой, харесва някоя моя книга, примерно, тук от библиотеката. И аз му подарявам копието, което съм прочел, след което си купувам ново и винаги са ми новички книгите. Но в този случай няма как да се случи това, защото е с посвещение. Добре, искам да ти благодаря, че беше на гости в поредицата Irregular и че разказахме толкова интересни неща на хората и че ни сподели за този проект, както за този проект всъщност, така и за нещата, с които ти се занимаваш и промяната в дигиталната комуникация в последно време, нали, в обстановка на пандемия. Искам да благодаря на всички, които останаха до края на това видео, да им припомня, че Irregular се излъчва всяка събота от 8 часа в YouTube канала на E-commerce Academy. После могат, разбира се, отделни откази да гледат в другите социални мрежи или пък аудиоформата, който малко по-късно, час-два по-късно, вече е наличен и в по-популярните подкаст платформи. Ако имате въпроси или пък коментари, може да ги поместите отдолу, а пък ние после с Жустин ще ги прегледаме и ще им отговорим, ако са се появили такива. Благодаря на всички. Жустин от мен. Чао и до скоро. И от мен.